Това не може да е от нашия свят, това е от друго измерение. Намерих стъпка, бе, брат! Значи е доста опасно, хора. Отиваме да го търсим. Чудне ми се! Говориме с човека, който твърди, че е видял следите на голямата стъпка. Това къде се случва? Над кладница. Първия път, като ми разказа, аз бях много скептичен, но след това проверих. Дори BTV имаше статия, точно както ти каза. Хората обсъждат историята за виладжийка, която видяла край къщата си полумаймуна, получовек. Съществото издавало писъци, после израмжало и се скрило в гората. А ти си го видял две години преди това? 2017. Добре, какво видя? Да се качваме с моите дъщеря, моя зет, Юнари Мес, се качваме нагоре към хижа Селимица. По една пътека през гората. Аз виждам, гледам следи, аз овец, познавам следите, гледам елени минали, диви прасета са пързалили, така надолу по склона сърни. И в един момент виждам едни странни следи, които помисля се мечешки отначало, защото мечката прилича. Обаче те много леко отгоре, така не потъват. Потъват, отиват нагоре. Ма големи следи ли? Ами по-големи от ръката, така. Не много големи. И аз тръгнах така към тях, по тях и потънах в снега. Ето, ама то би трябвало да е по-тежко от теб. Ами, има различни теории. След това го виждам, че това скача, това нещо скача върху една скала отгоре. Да. Тея следи. Как отгоре се скочва, непонятно. И ако бях сам, щях да продължавам. Аз съм с дъщеря ми бременна. Да. Тъй като чуваме, зет ми чува едно свирене долу с дървото. Ама такова едно нечовешко свирене, силно. Ама като... Като човек обаче продължа. Ще така. Да. Аз почвам да свиря, той ми отговаря отдолу. Аз да. Отговаря. И викам, той пита, каква е тая птица? Викам, тук птици зимно време. Викам, добре, тая птица, но птици зимата, ли щарка може да има там. Да. Али сойките, даже те са в града, бягат зимно време. Но няма птици. И качихме се до хижата Лимица. Аз последно мислих, че е мече. От бутна мечка, бутната от прологата през зимата, да. Излезна. Там има мечки. Да кажем две думи за тебе, защото да се знае, нали, какъв човек говори, не сме намерили случайно. Подавал опазване околна среда. Това съм завършил. И по-нататък. Около един месец аз отварям интернет, Yeti в България. Оп, излиза преди две години. Очевидци виждат тисичава. Една баба вижда голяма маймуна в гората. Да, звъни на 112. Аз... Избяга горилата. Друг дядо вижда. Звъни в полицията. Горски вика нещо ходи тук из гората. Да, аз това го видях и го прочетох всъщност след като ти ми каза. Сега, поне колко съвпадения. Нали, първо виждаме го това над кладница. Да. Всичките не го виждаме в Разлог там или Банско или някъде. Да. Всички го виждаме там. Това не може да е от нашия свят, защото всички го виждат, но няма нито убито, нито намерено. Просто това е от друго измерение, нещо има някакви различни теории. Да, какви са най-използваните теории? Ами най-използваните теории, че това живее, нали, не може да го намерим, може да го видим, но това не може да бъде така, защото хората ходят на лов. Да, ходят на лов, до сега са го убили. Фото и да е смисъл, дори да е рис, бял рис. Човешката митология го има от всички страни. Да. В Русия това е леший. Леший? Горски човек, да. Да. България е меч човек. Меч човек? Продопите, да. Продопите. Има го. Даже в песни го има за меч човек. Да. Тоест значи... има го, има го. И явно на база на нещо реално. Да. Как примерно са самодивите и да, такива други истории, да, които са твърдят, че хората са ги виждали и са ги чували, но никой не ги е хваща. Do you believe in Bigfoot? Do I? Yeah. Аз съм човек, който не съм вярващ. Да. Но толкова съпадение. Ние го виждаме следите, чуваме свирене. Да. Лешик в руската митология, той е... Да, има още Славия Разбойник. Славия Разбойник. Това какво горски да човек, който със свирене плаши хората в гората. Тук той свири, нали, аз му мисля, че той ме отговаря. Още едно съпадение. И точно там вижда други хора. Не в Банско, не ти казвам, не в Родопите, а точно там го виждате други хора. Да. И то две години при това. Да. Мисъл, първо ти като си го видял сам себе си, нали си се поусъмнил леко, ама си... Да, си мислил, че е мечка. Сега мисля, че е мечка. Да, още си мислиш, че е мечка. Сега си мисля, че е мечка. Но защо пък не затъва и как така тая мечка скача отгоре? Ли? После мечките следи са различни. Предната е така, задната е така. Да. Те са различни следите. Значи има няколко неизвестни, нали? въпреки че мислиш, че е мечка, все пак има някои неща, които те карат, че е нещо... Не... Да, все много има. Много интересно. Да.
Аз го разказах на един ловджия и той каза, нали, че евентуално има такива ловджии, които върху бутушите си, за да не се подхлъзват или да имат някакво по-добро сцепление, слагат вълнени чорапи. Нали ще пропаднеш, то беше 2 метра сняг. Да, еми това ми е интересно как не е пропаднал. И твоето е с малки стъпки. Спечало го мисля, че някаква птица е пърхала така, нали? Като птица излети, не, като излети и оставят крилата. Да. Обаче това си продължава нагоре. Да, добре, но не е човешка стъпка, не си видял човешка. Не е човешка. Тя е с... Тя си е като дълги пръсти. Не, в смисъл пръсти и отзад стъпалото, както си е стъпка. Да, стъпка на човешка. Но прилича на маймуска, нали, повече маймуска. Да, нещо вижда. Не е да не сте го видяли, бабата също го е видяла. Бабата след това един дядо го вижда в полицията, горски вика нещо, ходи с гората тук. Да, да. Битви прави, отива, нали, значи не напрасно отива. Да. Много странно. Еми добре, ние ще се опитаме да го потърсим, ще вземем термокамери, ще вземем месо. Някоя мечка може да изкарате, ще стане на мечки. Викаш, може да стане беляз някоя мечка. Сега страни с пролето време. Ага, с малките. Значи ще е доста опасно, хора. Сега излизат от дорогата. Добре, отиваме да го търсим. Намираме се над село Кладница в дивата природа и ще се катерим нагоре, ще търсим йети с дрон. Та видяхте интрото на човека, който твърди, че го е виждал. Според мен няма как до сега да не е заснето, защото ние малко по-късно ще сложим и фотокапани. От наш приятел ловец си навързвам логиката, има такива хора, които са с окосмяване на цялото лице човек. Да. В миналото може да са ги гонили от селото и те да са живяли някъде, нали, в гората. Това е интересно, между другото има един единствен... Казва се достоверен запис на йети наистина в щатите, който го дават, записали са го с видеотехника. Да, дето твърдят, че, че не, действително... Не е реално човешки движенията. Не са човешки движения и не е човек в костюми, си е реално животно и, да, не е фейк. Не. Това го гледахме по BTV новините. Да вярваш на BTV новините, нали? Не това ни накара да тръгнем, а по-скоро разказа на моя познат, да, на очевидец, който го е видял след нея. Това е, пускаме се в приключението да видим какви животни ще открием. Хайде, заемаме се и почваме да катерим. Обикновено преди като сме ходили на някакви места за риби и в по-дивите части си личи как мечките си острят ногтите в дърветата. На Белмекен язовира там е фул с мечки. Пролетта тогава, когато мечките си гледат малките, изобщо хората не препоръчват да ходите тогава, защото тогава си пазят малките и са агресивни. Виждали сме следи от мечки, изпражнения на мечки там. В един голям вир в района на Бистрица бяхме намерили отдавено диво прасе. Може би около 60-70 кг, не беше някакво голямо. Виждали сме и лисици. Надявам се и този път да видим нещо. Минаха хора преди нас и ще пооплашат нещата. Този път сме на разузнаване, иначе природата е уникална. Не видяхме никаква следа от животно, но той няма и как да стане. Единственият начин въобще да видим някакъв бозайник тука, къвто идея са фотокапаните. Това е единственият начин и да вземем съвети от опитни ловци. Кръст, братле. И то си е на сериозни години. Абе! Ела, виж, наберих стъпка, бе, брат! Да! Е, това не е ли стъпка? И стъпка е, но... Е от обувка. Обувка ли? Да, за да мога да ги издълбая така. Да, то са като грайфери. Намерихме фуд, сега става бигфуд. Да, намерихме си първата стъпка. Сега остава да намерим и някакво животно. С първата следа, както започва историята на бигфуд, е намерена една голяма стъпка от алпинисти, които са на експедиция. И за нея се твърди, че е била автентична и поражда бум. Ама с тия термокамери, с това нощно виждане, с тия фотокапани, според мен няма начин наистина да не е заснето. Не си представям как няма го открият също като че с чудовището Неси. Деца вика, ние открихме дружбенското Неси. Огромния 10 кг еднометров бял шаран. Едно дете го хвана. Видеото с дружбенския призрачен шаран може да видите долу в описанието или да разгледате канала.
но е забелязано и в Рила. Пишете още източници, където се знае, че в България някой някога е забелязвал това същество. Да отидем да го потърсим и там. Какво ще кажеш, да идем и в Рила? Да, разбира се, що да не ходим по планини, винаги е яко. Скална гледка има точно пред нас, не знам колко успявате да видите от нея, но ще ви я покажем с дрона, хора. Все пак сме взели някакво огнестрелно оръжие, колкото да стреснем дадено животно, ако случайно се срещнем с него. Какво? Гъбинг. Гъбинг, какво е? Известен брой хора се пускат из природата и ядат, които гъби намерят. И който оцеле е печен. Ти лъци, има ли такова нещо върно? Не, не. Открихме още едно треви в него. Не е на диво животно. Или на вълк. Бабата, която твърди, че е видяла голямата стъпка, е видяла някъде близо до вилата си, докато се е разхождала нагоре в планината. Колко е вярно и коя е тази баба от това село, ще се опитам да разберем, но дали ще я успеем да я открием, за да вземем интервю. А и сега с тия ковидни ситуации не е много оферта да взимаме интервю от баба. Така че сами ще го търсим. По следите на голямата стъпка сме. Както разбрахме, има голяма стъпка. Виждал го е човека, но... дали наистина съществува, ние няма как да знаем. Затова се разбрах с моя приятел Георги, който е овец. Жорката сме приятели от студентските години. Той ще ни обясни за животните, кое е най-потайното животно в гората и дали изобщо може да съществува нещо, което ловджия не може да намери със съвременните технологии. Дали изобщо е възможно да има някакво животно, което е неоткриваемо за ловджиите. Да пишете долу в коментарите какво мислите, дали е възможно да се крие нещо, което никой да не е виждал. Според мен това е възможно, защото имайки предвид за пещерния човек, който е живял в щатите над 20 години и никой не го е открил. Това е една невероятна история за един българин, който е живял в щатите, разбивал е къщи и е живял в гората 20 и няколко години, без никой да го хване, а го е търсила полицията в Канада, са го издирвали от всякъде. Ще ви пусна откъси от предаването на Карбовски. Наистина невероятна история, как този човек е оцелял няколко десетилетия в пустошта съвсем сам и е оцелял в дивото, хранейки се с сьомга и въобще невероятни истории. Днес сме тук в едно село, което се намира на около 20 км от Пазарджик. Предимно ловуваме диво прасе, ярибици, фазан. Какви животни има тук? Ами тук има всякакви животни, мечка имало. Стига? И да, мечка? Да. А, те слизала? Да. А диви котки, вълци? Диви котки има, вълци нямаме. Добре, а кое от тия животни е най-потайно и кое най-много се крие? Всички се крият. Всички се крият, обаче кое е най-трудно за намиране? Вълка или... Вълка, да, той е най-като цел, той е най-хитър. Чагал също е доста хитър. Такива животни, които трудно да ги видиш. Да. Защото те пишат, че вълкът усеща от километър и 700 метра без вятър ме. Да, да, вълкът много, много силно надушва миризмата, човешката миризма и от много голямо разстояние избягва хората. Да, да. Значи, ловува се предимно на чакало с стървилище, подготвено предварително. И стървилище, хвърляш някаква плячка. Да, това е плячка, да, оставя. Приемно каймалър, убито животно, нещо убито такова животно, и го дебнеш. Учино. Да, ние ще ви покажем такова стравило, което разправя Жорката, но снимано с нощна камера от друг мой приятел ловец, да видите какво се видя там на камерата, малко по-късно ще ви го покажа. Добре. Добре, Жорка, а според тебе какъв е шанса да има някакво животно, което никой да не е виждал никога при тая технология на лова? Въобще е възможно ли? Не е възможно. Не. Никакъв шанс. Мисля, сега в този свят, в който живеем, хората имат достъп до видеокамери, до капани, да. Постоянно има групи, туристи, където обикалят, как се вика... Никакъв шанс да не се види, защото ние... е прекалено малко, да. Особено па за нас. Да. Но пък интересното е, и аз така мисля като те, но интересното е една история на Мартин Карбовски, много ме впечатли за един човек, който е живял 20 години в Балкана. Ти знаеш ли го това? Не. Какъв е този неандерталец, който може да издържи с години в планината, да живее като животно и дори да е щастлив? Планинският човек. Малтан мен, значи Балкан мен.
20 години избягва, понеже си мисли, че ще го убият българин в Щатите, в Канада, брат. Там да, може и да крият. Канада мале избягаш сравнително лесно. И им разбива къщите на полицаите, издирват го 20 години, не мога го фанат. Пристига поста, вижда следата, пускат ракети, идват и други, бягат с кучета след мене. Минах през границата, скрих се в гората, търсима войска и качих се на едно дърво. И те опискира, ама човек до човек бъде. И не можава да ме намерят. Той влиза на 50, излиза на 70, вече се предава, защото не мога да се катери, брат. И вика, 4 полицая не мога да му смият ръцете, защото е мяк, той яде само там, то, пастърви. Да, то... И нон-стоп по Балкана и си е направил землянки. Аз се качвам по снега отгоре, той е замръзнал. Не ти ли липсваше човешкия контакт? Е, тебе как те хванаха също? Аз сам предадах се. Що се предаде? Щото измах да не мога да излизам. Станах на... Защото си остарял, това верно ли? Аз бях слязал долу на реката за риба си лове. То мога риба там по реките. И тя не мога да ми опадат ръцете, ме вържат отзад. Що? Еми, защото бях много як. И тя като мало са, тук с... Пистова, аз бих главата. Да, въпрос е животно с ръкосъдъка на човек е успял да се крие, но това е преди 50-60 години. А но с тия технологии... Вероятност, например, да има някаква аномалия в животните и като, примерно, в следата, в дирията, нещо, някакви да. Странични аномалии на определен вид. Но... Добре, а ние сега ще се пробваме да направим капан за животни, ще се пробваме да заловиме нещо, т.е. не да заловиме, защото сега не е сезона, но ще се пробваме да дигнем животни. Да, ще опитаме тук в една местност да дигнем няколко сърнички, да може да ги заснемем. Или заек, възможно също да излезне лисица. Какъв е плана? Как ще го направим, понеже никой не иска да седи на посия, всички искаме да сме с тебе в гората при мечките и при чакалите. И мечката, една мечка. Една мечка в района. Шанса е малък. В такъв случай играем ролята всичките на кучета и ще оставим една камера, примерно, да, на пост. Тоест, ние, значи, ние, ще сме, ние тримата ще сме гоначите. Да, гоначи и викачи. Гоначи, как... да. А на посия ще оставим 360-ката, защото откъдето и да мине животно, тя ще го види. Въпросът е да не мине някое друго животно. Да, човек. И да не мине през нея, да. Не, ако мине през нея, не е проблем. Въпросът е да не я събере. Много е важно да знае къде ще я оставим. Защото ти каза, че си видял следи на хора, които са минали преди нас. Но, да, имаше диря на джип. И... Възможно е се. А защо са минали точно след дъжда вчера? И понеже много по-лесно се проследяват дирите на животните и се проследява, когато дъжда измива старите дири, след него се появяват новите. Така по-лесно се засичат животните, които влизат и излизат. И тогава тръгват бракониерите. Да, и те чакат този момент. Както зимата. Еми, добре, айде! Стига толкова приказки, тръгваме да ги гоним и да видим къде ще монтираме камерата. Заложихме първия фотокапан тук, хора. И сега отиваме да заложим още един. Тук да сложим другия. Добре, тук залагаме още един. Ама трябва сме бързи. Пуснахме този телефон да записва. Айде газ. Ето първата следа, че сме на правилното място. Патрон. Мене ме бива за гонач. Аз съм шумен тип. Имате ли някакви звуци, дете издавате като викате? Що? Ще ни разберат ли? Идеята сега в момента е да нацелим животното от легло да го дигнем ние. Аха, да го видим. Ако викаме, ще ни наръкаме. Да, разбираш? Да. Ай. Къде? Заека! Заека! След него съм! Дигнахме заека, хора! Да. Е, замина. Дигнахме първото животно в гората, аз сме от 30 секунди. Дигнахме заек. Нямам дали сте го видяли на GoPro-то. Аз го видях и го проследих. Гоних го 20 метра, обаче хванете вие заек в тия пресечени местности. Стоманка, ги пих го за едното ухо, бе.
Аз го снимах как скочи, ама ти като тръгна след него и вече няма как да го снимам. Той тръгна да се изниза. Лека не бягаше бързо. Той не бягаше бързо. Да, бе. И подскочи, аз го видях. В смисъл, снимал съм го със сила. Понеже не бягаше бързо заедно. Да. Явно се опита да ни, да такова, да ни заобиколи. Можеше да се спре. В един момент да се услуша къде сме да. Ние, за да може да направи маневра. Да. Много са и умни. Като няма куче, което да го натисне, да го изглъжда. Аз играх ролята на кучето в момента. Да. Мишо The Hound. Да, на камера горе. Да свърши работа. Защото той е тук, ако напънат, право горе ще иде. Мишо се разбяга, се едно е видял промоция в мола, брат. Направо го напънах. Стари. А това какво е? Сърнишко легло. Сърнишко легло, даже и шишарки си е послал. Стари, да. Със сигурност са ядливи. Тие са един път, бе. Тук сме и с Васко от Кемпен Кук. Може да се абонирате за канала му. Васко, кажи здравей. Йо! След малко ще сготви Васко, така че в неговия канал ще ви тъкат лигите редовно. И този път съм го довел на истински аутдор. Да видим какво се случва. Сфраките говорят много. Алармират веднага. Това не е сфрак. Само да не ни помислят за диви прасета, тия дед гърмяха преди малко браконьери. А това е стъпка на сърна или прасе? Не, прасе пък. Прасе? Прасето остава отзад, има един заден нокът, който отрязва. Пепеланката беше долу. Сета там има любимата дестинация за почивка на дивите свине, ако има в района, нали? Да се надяваме после да видим с дрона там. Понеже е много гъсто там, сега в момента, особено как се е разеленило, много трудно бихме влезнали там. Тоест ако се е дигнал зайка, е минал от тук. Какво е това? Сърна. Стара. Бъде. Значи стара, просто сърните ги няма тук. Отива право на телефона. Па никога нямаше аз да си намеря телефона. Хора, вижте какво открихме. А тя си папкаше тая май. Да, има бебе Костенурч. А? Това диря не остава. Това диря не остава. Ето, гледай. Пак го намери. Ето. Да, много виж колко е. Беби търто. Не бе, лада, видиш дърдонката прясна, брат. Тя блести. То според мен е такова. Виж, то според мен е зайка издраснал нагоре и се е насрал от страх, като съм го подгонил, брат. Извадихме късмет почти толкова, колкото да видим и голямата стъпка, а? Няма да изстане нищо. Тя умира от кеф, такава. Те са като студенокръвни, търсят топлината. Стават най-сен се заравят дубки и така изкарват зимата. Имат шипчета, ай тук. Да, две шипчета. Да, мъжките май би имат беха с шипчета, не съм много сигурен, ама... Пана наши сики като в събраната, аз да си пробвам при мамките и те си изтърват кучетата. Това са, ако бях нагоре на Баира, може да видим нещо около тези куча. Да, изпуснахме се за 5 минути, как се вика. Видя ли ги? Васко, видя ли ги? Да. Право на него ми, там минахме с главата. Точно пусна го 50 метра пред нас. Вика, ако избега нещо по диагонал и щеха го ударат Васко в главата, две яки яревици. Му изпратихме в залп. Аз не можа да ги снимам, че нещо се бях разсеял. Тък му пие го дал, обаче при Васко минаха. Само щеха го ударат. Винаги съм казал, не изяждай мечтите си, но ми отне 3 години, за да намеря въобще отпечатък на голямата стъпка и смятаме, ако я намериме, да изядеме. Шот лан кил, направо я убих! Направо я убих! На 2 метра. Къде бе, не виж, че баш празнея, празнея! Да, бе, да. Добре, закачия. Браво! Пушкия, бе, то стана 2 метра съчмива. Дай, ние вече намерихме отпечатъка, така че ще изядеме голямата стъпка. Може да видите в канала на Васко как се приготвя голяма стъпка. Яка работа, това ще го кръстиме Йети Плескавица. Йети Плескавица. Тежи около кило и половина. Тук ще го сготвим този Йети. Хубаво е, хубаво. Изявахме я. Мечета лапа е 10 000 лева.
деликатес в Китай, ние изявахме стъпката на голямата стъпка, която е 100 000. Последния път, като палихме огън с Жорката, беше преди 10-12 години на Витоша. Тръгнахме си от дискотека към 3-4 часа от строежа. На екстремни условия. 3-4 часа на строежа, тръгваме, две таксита не искат да ни качат. Третото ни качва, защото на минус 10 градуса не можеше да се качат до Витоша, да издрапат по ледицата. Качват ни, минаваме през Фантастико, взимаме наденици, отиваме горе, Жорката да изнамери някакъв клон, а то преспи до коленат. Успя да запали огън. Не, ние бехме взели бензин тогава. Зипото, одеяла, една беседка я обграждаме така, да не ни е студено. В момента, в който се стопи снега над беседката, капва ти на якето и замръзва за секунди. И до 6 часа сутринта за малко щехме изгубиме краската. Беше посинял. Краси направо беше изтръпнал. Това е, пичове, ако такъв тип вида ви харесват, пишете долу в коментарите, искате ли още вида с лов. Това път истински лов с Жорката, ще отидем на лов, обаче на есен, защото сега нямаме право да ловим нищо. Натиснете лайк бутона, ако този клип стигне 30 000 гледания, отиваме на лов с Георги да ловиме пътпадъци, прасета, лисици и там какво всичко се сети. И аз ще ги готвим. И Васко ще ги готви. Айде!